Пак едно такова съботно. Не знам, защото така ме върви на съботите. Едно грашче. Вчера го изшлайфах и го брандирах. МП върху вароцементова мазилка. Не знам колко ще се вижда. Да пробваме така. Има някакви порички. Това е на две ръце. МП. Тук е на една ръка. Сега тъкмо почнах втората тук. Се вижда, мисля, че. Това си е оригиналната основа, която е вароцементовата мазилка. Много гадна. Грапава. Може би не се фокусира хубаво, но от телефон толкова, да. Така да е. Ако изсъхне, утре ще го мине и паста вече. Готова е тук. Използваме една испанска паста. След тази машинка, чакай, че това много свети, няма се вижда. С тази машинка, много яка машинка. Иначе изпаковката е ето тази. Чакай да видя къде мога да го снимам. Ето, това е изпаковката. Хубава е, долу добре се държи изпаковката. В интерес на истината. Заслужава си. Та така, спорен ден на всички, които работят днеска.